Скъпи собственици на жилища, които давате под наем, имам една молба. Нека, когато сте решили да правите бизнес от свободното си жилище, да помислите малко за това как и в какъв вид го отдавате под наем, тъй като много голяма част от вас, за съжаление, некоректно смятат, че не трябва да влагат нищо, просто старото им жилище по някаква причина останало свободно и те са решили, че може да си изкарат едни чисти пари, без да направят нито ремонт, нито да подменят нещо, нито да помислят за нуждите на наемателите. Просто отдават едно пространство, старо, мръсно, мизерно, без значение какво, и изкарват една чиста пара, която е така, не идва от нищо. Ами няма как да стане, хората не са глупави, така че помислете малко и